Здравейте, приятели, аз съм господин Кактус. Уау, и не си обърках името. И така днес ще играем на Heavy Wheels. Си редим по райтънха. Започваме. Няма ги дам пред Blade Rider. Blade Rider. Ой. Още съм мъртъв. Всичко е за... Не, да, вече му би. Айде бе. Ууу. Аха, не успяваш, а? Сега. И сега следва гадното. Не знам какво следва, това е гадното. Аха. Удари със сам газа. Фейвър. Ден гумата. Аха. Идваш ли? Аз ще бия без сърце. О, шит. О, шит. О, да. Това е трол. Хуматрол. Там чувствую мой сангуран. О мага! Какво това бе? Окей, това е доста странно. Я съм се опитал машин от целия уинър. Ти назад бе. О да. Това е малко странно. Амнезия. Трябва да направя Space Start. Окей. Малко страшно. Сега как бе? Как слезам тук? Омага, рестарт на левела. Айде бе. Стартни се бе. Аха, начал движение детко. Айде бе. Сега къде отивам? This door locked. Къде взема ключ се? Да, няма така. Окей, това ще е много интересно. Мисля, че ще е интересно, нали? Така, май... Дай ви съм, какво има тук? Няма нищо особено. Хубаво. Според мен. Ай, качи се нагоре, бе. О, шит. Шит, бе. Тук какво има сега? Ти какво трябва да си? Добре, взехме това. Аз питам да взема нова сандове. Да, мога така. Да мина. Така нещо. Окей! Yes! Добре, няма го ключа. Май. Да, няма го. Сега отивам да отключвам на врата. Окей, това е яко. Аз сега завръщам. Айде бе. Отивам се нагоре. Тук пред мен е безбродната тъмнина. Аха. Бате, тук тъмкат някакви газове. Колко такива трябва да събира, бе? Той не събира нищо, бе. Фага. Пъй навънка вали. Още по-светло не става. Аз ме
Как бе? Стой бе. Shit. Дедко умра. Май. Не умра. Аре бе, къде там не си се. Да видим кома тука. Аха. Кия. Това малко тъпо. Да. Добре, иначе малко обзеция е добре, много добре. Така, Funny Sword Throw. То ще играе на Ботър. Това съм го играл. Не, просто съм гледал геймплей на него, да. Че това не съм го играл аз. Шит. Много пада ти бе. Funny Sword Throw. Сега Ботър. Само ви кажа, че съм много добър на Ботър. Heart no more. Харти следва. Шит. Фук. Добре, това не знае, ще дойде така, просто. Не мога ми на изи това, някакъв бот съм. Да, кой ще го... Това е. Бегай тук. Роб свинг. Jetpack Joyride! Стига бе. Това беше супер епичен фейл. Паднах като бебе бе. Така. Аре бе, толкова ли си зле? Говоря на себе си в момента. Само да знаете. Уху! Бог да ми не помощта. Алалалалала! Шит бе! Последен опит наистина. Топът. Фейл, както винаги. Jetpack Joyride, искам да го видя. Направо. Тук всякакво, тук ще събирам такова нещо. Фак. Jetpack Joyride, няма нищо с това. Така, ще върва. Бавничко, плавничко, окей, найс. Забучих си газа, това хич не е найс, мога вика. Селна работа си забучих. Jetpack хакер, омага. Jesus! Jesus! Jesus, и аз бих казал Jesus в момента. Shit. Shit. Jetpack Pro, Jesus. Давай, finish him. Това да, не Mortal Kombat нещо, finish him. Вземи бе. Не знам какво. Shit. That's fake. No, that's fake. What? Как ще фейк? То кетч всъщност си е фейк, да, фейк си, ама... Да падна аз пред трепа за вас, това хич не е фейк. Не! Какво е това бе? Ела тука бе, мангал. Пак ще пропусна това майна. Минако. That's fake. You're fake. Така. Какво е това? Mentos плюс ко... яко. Знам какво ще получа. Mentos. Аре бе. Майка ди. Искам още. Добре, искам. Непременно ще го мина това, ма. Просто... изкефи, ма. Добре, това е яко и това... Да, мисля това да от мен. Абонирайте се за мен, гледате още клипове, нали? Assassin's Intro, да. И да, ако може да лайкнете, пишете коментари. И чао!